Господи, Отче наш, нека се радваме и се веселим в Тебе, всички, които Те търсим. Тези, които обичаме спасението Ти, нека казваме винаги да се величае Бог. А ние сме сиромаси и немощни. Боже, побързай да дойдеш при нас, помощ наша и избавител нас Ти. Господи, да не се забавиш. На Тебе, Господи, уповаваме, избави ни в правдата си и ни освободи. Преклони към нас ухото си и ни спаси. Бъди ни канара за прибежище, към която винаги да се обръщаме. Ти си разрешил спасението ни, защото си канара наша и крепост наша. Устата ни ще се пълнят всеки ден с хваление и славене към Тебе. Не ни отхвърляй по време на немощта ни. Не ни оставяй, когато отпада силата ни. Боже, не се отдалечавай от нас. Боже наш, побързай да ни помогнеш. Ние винаги ще се надяваме и ще Те хвалим все повече и повече. Боже наш, който си извършил толкова велики дела, кой е подобен на Тебе? Облечен си във величие и слава и препасен със сила и мощ. Ще се радват много устните ни, когато Те славословим. Да възкликнем към Тебе, Боже, всички народи. Да възпеем славата на Твоето име, като Те хвалим, да Те хвалим слава. Благословен да е Бог, който не отстрани от нас нито молитвата, нито своята милост. Жадни са душите ни за Тебе, Боже, за живия Бог. Кога ще дойдем да се явим пред Тебе, Господи? Ела по-скоро, Боже наш, и ни вземи у дома. Амин.